Ето го! Мирон! Май си дъкса. Да ме покажеш, виж къде е Рина Снег, погледне къде е Рина Снег. Как е свършил работа, момчето? През театър, нали? И театър го прави. Май си дъкса. Чакай да видим тук какво е. С лопатата. Ето това е. Толкова години тренировка, но край изпадна. Да почиства пързалата. Дай да играем, ще те набия. Да бие. Дай да играем хопки. Гледай. Колко ще те бия? Ами хокей не мога да играем. Вие играете ли хокей? Тая игра не разбирам. Ето ли. Сега да видим и Димо. Човека с златната карта. Я покажи картата. Покажи картата да я документирам. Няма ли носиш? Без картата не мога да се пазарят. Ето. И аз се документирам пред Народния театър. Сега ще правим едно клипче. Не!